27 деца се включиха със свои творби в конкурса «Децата с увреждания сред нас». В последните години успяваме да се преборим с лицемерието, да се правим, че тези хора ги няма, защото не ни е приятно да ги виждаме в обществото, заяви заместник кметът доктор Емилия Баева. Това, че толкова много ученици, толкова много млади хора се включиха, помислиха за това как са тези хора сред нас, за мен е един голям напредък в нашето мислене. Специално жури определи трима победители. Първа награда грабна 15-годишната Марина Иванова от град Тервел. Втора награда беше връчена на Елисавета Млечкова, 18 години от град Каварна, и трета награда взе Стефани Маринова на 17 години от Добрич. Това бих предложила и вие да погледнете на тях като към най-честите същества в нашето общество. Те са розови ангелчета и нека не ги приемем по този начин. Вече имам и такива хора сред моите приятели. Благодарна съм, че те ме научиха как да се радвам и на най-малките неща в живота, и може би това на мен ми служи като личен пример. На събитието присъства Бисер Спиров, директор на фондация Лумус България. Бях много приятно изненадан да видя, да прочета по-скоро такива брилянтни и много мъдри разсъждения на 15, 16, 17, 18 годишни младежи от Добрич, изобщо от целия регион, които имаха които показват едно много положително отношение към децата с увреждания. Бяха връчени 4 поощрителни награди. Моделирай бъдещето си. Избери успеха. Фирмата Дива, водещ производител на мека мебел в България, търси да назначи и обучи тапицери. Отлично заплащане с възможност за увеличаване на дохода в зависимост от показаните резултати. Безплатно обучение от професионални тапицери в процеса на работа. Заповядайте на място при нас или изпратете автобиография на tediva@tediva.eu. Фирмата Дива –